Здравейте, уважаеми зрители! Бъдете благословени в мощното име на Божия Син Господ Иисус Христос. Името, от което този свят се нуждае все повече и повече. Но преди да навляза в моето послание на мир днес, ще ви препоръчам една много важна част от Божието Слово. Гарантирам ви, много е актуална. Със сигурност всеки вярваш в Бог и Библията, човек трябва да прочете Псалом 37, по-славянски 36. Там, доста преди идването на Исус Христос, псалмопевецът разкрива тайната на изобилния живот. Живот, за който Божият Син ще ни насърчи векове по-късно с думите от Евангелието според Йоанна 10 глава 10 стих. Крадецът влиза само за да открадне, да убие и да погуби. Аз дойдох, за да имат живот и да го имат изобилно. Много новоповярвали християни усърдно търсят отговори на много въпроси, които ги вълнуват, защото касаят техния нов живот с Бог. Естествено е да се търси промяна както в духовното, така и в материалното статукво на новоповярвалия. Ако си беден, би искал Бог да те извади от бедността. Ако си бил болен, то ще искаш Бог да те изцери. Ако си бил в домашни и битови проблеми, очакванията ти са те да бъдат разрешени. Ако си се оплел в престъпен начин на живот и вече искаш да излезеш от него и да получиш шанс за промяна, то очакваш това да се случи. Ако сексуалната страст е господар на волята ти, ако старите ти навици и пороци те държат в смъртоносна хватка, желанието ти е само едно – да излезеш на свобода. Щом си повярвал в Божия Син, щом си се покаял за греховете си, щом си приел Христос за свой личен спасител и си обещал, че ще посветиш живота си на Него, промяната идва, защото дяволът съгрешава от началото. Но за това се яви Божия Син, за да унищожи делата на дявола. Разбира се, промяната не пада с парашут от рая, за промяната трябва да се работи. Всяка промяна е своего рода революция, а революцията изисква битка и жертви. За да видиш промяната, изхода, решението, каквото и да е било, започни да се бориш с вяра, започни да се пазиш и въздържаш с вяра. Започни да разчиташ на Бог да ти съдейства и да ти помага в тази борба. Търси редовната подкрепа на Божието Слово Библията, създай молитвен живот, дисциплиниран и пълноценен. Изпълвай живота си с духовни активности и излез от старото си обкръжение, както ни съветва апостол Павел. Не се мамете, лошите приятели покварят добрите нрави. Знаете ли, аз вярвам в промяната. Ако има праведници днес, то със сигурност те не са се родили такива. Но срещата им с Бог и новият им живот с Него са ги довели до тая промяна. Както апостол казва, кой ще ни отлъчи от Христовата любов? Скръп или страх, или гонение, или глад, или голота, или беда, или меч? Както е писано, заради теб сме убивани всеки ден, считани сме като овце за клане. Но във всичко това сме повече от победители, чрез този, който ни е възлюбил. Понеже съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито сегашното, нито бъдещето, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито което и да е било създание, ще може да ни отлъчи от Христовата любов, която е в Христа Исуса, нашия Господ. Живота с Бог не е хобби или моментно увлечение, или пък някаква духовна философия. Вярата в Бог и Сина Му Исус Христос поставя всеки един от нас в ролята на праведници. На праведник. Хора, които живеят в правдата на Бог, отразяват Божията любов и живеят според стандарта на Библията. Спирам с поучителния тон, макар че съм сигурен в ползата от нещата, които споделих до тук. Останалата част от посланието на мир ще заема с един въпрос, който занимава много вярващи хора в средата на световната икономическа криза. До каква степен кризата, която се чувства навсякъде около нас, може да засегне Божиите праведници, тези, за които говорих досега? Това е вече нещо много практично, което ме интересува, ще каже всеки един от вас. Апостол Павел на два пъти подчертава в своите послания до римляните и галатялите следното. Праведният чрез вяра ще живее. Това спокойно може да адаптираме към нашите мисли. Че освен чрез заплатата, чрез пенсията, чрез помощта на децата от чужбина, праведният, в случая ти или аз, ще живее чрез вяра. Това означава свръхестествено, божествено снабдяване на нашите нужди. Аз по принцип не одобрявам
Евангелието на благоуспяването, което проповядва тотален лукс в живота на християните. Аз обаче вярвам в преумножаването. Целият ми живот е едно чудо. Един процес на божествено преумножение. Вие си спомните момченцето с петте хлебчета и двете риби, които преумножени от Господ Исус Христос нахраниха 5000 мъже, освен жените и децата, и дори останаха 12 коша отпадъци. Искам да ви насърча да вярвате в това божествено преумножаване, което особено силно се чувства във време на икономическа криза. Исус Христос е същият, вчера, днеска и завинаги, казва посланието към евреите. Затова не се обесърчавайте. В началото на това предаване ви насърчих често да четете Псалом 37. Той в по-голямата си част касае ситуацията на праведния при всякакви обстоятелства на живота, включвайки и кризата. Ето само няколко стиха от него, които ще ни насърчат изключително много. Господ знае дните на непорочните и тяхното наследство ще бъде вечно. Те няма да се посрамят във време на зло и в дни на глад ще бъдат сити. Когато падне, няма да бъде повален, защото Господ подпира ръката му. Млад бях, ето устарях, но не видях праведният оставен, нито потомството му да проси хляб. Цял ден е милостив и дава назаем, и потомството му е за благословение. Може би моето послание идва в тежък за теб момент. Изглежда сякаш всичко около тебе се разпада. Страхът за утрешния ден вледенява вените ти, сметките, нуждите и други неща ти атакуват и блокират дори мозъчните ти центрове. Как? Откъде? Чрез кого? Нямам никакви шансове. Обаче Библията ни казва, Господ знае дните на непорочните и тяхното наследство ще бъде вечно. Те няма да се посрамят във време на зло и в дни на глад ще бъдат сити. Когато падне, няма да бъде поволен, защото Господ подпира ръката му. Млад бях и ето устарях, но не видях праведния оставен, нито потомството му да проси хляб. Тези думи се отнасят за теб, независимо каква е твоята ситуация в момента. Бог не случайно ти е накарал да чуеш тези думи и да повдигнеш със вяра поглед към Него. Господ има изходен път и решение за всеки проблем. Той има начин и е готов да ти даде мъдрост и да направи чудо с теб и дома ти и в най-голямата криза. След посланието влез в своята скришна стая. Падни на колене и започни да викаш към Господа със вяра и очакване. Ето какво ни насърчава цар Давид по въпроса. В 121-я псалом той казва така: «Ще повдигна очите си към хълмовете. Откъде ще дойде помощта ми? Помощта ми идва от Господа, който е направил небето и земята. Той няма да позволи да се подхлъзне кракът ти. Онзи, който те пази, няма да задреме. Ето няма да задреме, нито ще заспи пазителят на Израел. Господ е твой пазител, Господ е твоя сянка от дясната ти страна. Слънцето няма да ти порази денем, нито луната нощем. Господ ще те пази, от всяко зло ще пази душата ти. Господ ще пази излизането ти и влизането ти от сега и до века. Амин». Господи, моля те за утвърждаване на вярата и упованието към теб у всички твои праведници. Благодарим ти за правдата на Исус Христос, с която ни облече в денят на нашето покаяние. Благодарим ти, че думите на Твоето Слово се отнасят за нас и Твоето преумножение действа в живота ти. В името на Исус Христос молим всичко това. Амин.